за всички фенове е ясно, но за всички, за които не е ясно, които не сте фенове, на 4 и 5 юни Сливен, Американския събор, заявите за какво става въпрос. Моли бате се направя на пимпер. Бате, па ти си готов като пимпер. Добре. Какво ще стане са? 4 и 5 юни, Американския събор, летище Сливен, който е изпуснал миналата година да дойде, да дойде тая година. То е ясно, че абсолютно всички фенове ще дойдат. Въпросът е за вас, дет не сте фенове, дет не сте ходили на такова нещо, заповядайте, защото наистина е уникално. Какво ще има? Повечето палки от миналата година, повече кебапчета, повече мадами. От всичко по много. Много изненади. Драг. Дрифт. Бърнаут. Пушене на гуми и да видиш всъщност къде са електричките. Ще има ли електрички, бе? Некоя тесличка. Ще има, бе. Ще ги теслиме и тях. Добре, прекъсваме за реклама. Хайде и да си вземете билетчета, да не стане като миналата година. Откъде? Билети на билет БГ. Бързайте да не свършат, защото миналата година имало задръстване, не имало билети. Тая година ще има и билети, ще има и место да няма задръстване.